Там пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя, твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя, твоето легло. Ще види доп, yes, yes, yes. И там пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя, твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя, твоето легло. Ще види доп, yes, yes, yes. И там пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя, твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя, твоето легло. Ще види доп, yes, yes, yes. И там пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя, твоето легло. Пипни ме тук и там, пипни навсякъде ме пипа и не питай какво правя, твоето легло. Ще види доп, yes, yes, yes.